Добър вечер. Всички ли са? Уважаеми представители на медиите, уважаеми дами и господа, ще ви запозная с становище и предложения на Консултативния съвет за национална сигурност на тема интеграция на Западните Балкани в Европейския съюз, роля на Република България в разширяването на Европейския съюз и в процеса на стабилизиране и асоцииране. Република Северна Македония и Република България. Консултативният съвет за национална сигурност обсъди перспективите за интегрирането на Западните Балкани в Европейския съюз, което е стратегически интерес на България, съвпадащ с интересите на нашите партньори и съюзници от Европейския съюз и НАТО. Особено внимание бе обърнато на процеса на интеграция на Република Северна Македония, който е в застой. Констатирано беше, че в продължение на 4 години след подписване на договора от 2017 година, страната кандидат не направи необходимото за неговото изпълнение, както и не дава гаранция за изпълнение на поетите ангажименти. В резултат на проведената през септември 2019 година консултативна среща при президента на републиката с участието на представители от изпълнителната и законодателната власт, бе приета рамкова позиция относно разширяването на Европейския съюз и процеса на стабилизиране и асоцииране Република Северна Македония и Република Албания от Министерския съвет, подкрепена с декларация на 44-то Народно събрание. Посочените документи са основа на политиката по отношение на разширяването на Европейския съюз с Република Северна Македония и Република Албания, и обусловиха последователно отстоявания отказ на България да одобри началото на преговорите за членство на Република Северна Македония. Преди 30 години, на 15 януари 1992 година, тази седмица ще отбележим тази дата, България първа в света призна днешна Република Северна Македония като новосъздадена независима държава. България никога не е отричала и не отрича правото на гражданите на Република Северна Македония да се самоопределят на база на собствено самосъзнание, както и да ползват своите езици според конституцията на своята държава. В същото време България държи на пълното равноправие на македонските българи с останалите части от народи на Република Северна Македония, изрично изписани в тяхната конституция. Десетилетната политика на дискриминация на македонските българи, 120 хиляди от които са и български граждани, а с това и граждани на Европейския съюз, в последно време ескалира в открити публични атаки срещу граждани, декларирали българския си произход. Правата на македонските българи са ключов елемент от копенхагенските критерии за членство в Европейския съюз. Не могат да бъдат предмет на преговори и тяхната защита е изрично посочена в декларацията на Народното събрание от 2019 година. Участниците в консултативният съвет се обединиха около мнението, че са необходими всеобхватни, целенасочени и ресурсно осигурени действия за възстановяване на доверието и активизиране на двустранното сътрудничество в всички области от взаимен интерес. От особено значение са проектите, осигуряващи транспортна, инфраструктурна, дигитална и енергийна свързаност с акцент на коридор номер 8. Това от своя страна ще допринесе за преодоляване на застоя в отношенията между двете държави, ще даде импулс за ускоряване на преговорния процес и за устойчивото развитие и просперитет на региона. Членовете на Консултативният съвет отбелязаха и постигнатото до момента в преговорния процес. В някои сфери на двустранните отношения се очертава възможност
за постигане на съгласие. Решаването на отворените политически въпроси ще ускори значително напредъка във всички останали области. Участниците в Консултативния съвет за национална сигурност препотвърдиха позицията на България относно готовността на Република Албания за започване на преговорния процес за членство в Европейският съюз. Въз основа на проведените разисквания, Консултативният съвет за национална сигурност прие следните предложения към изпълнителната и законодателната власт. Първо, при провеждане на външната политика на страната, Министерският съвет да изпълнява националната позиция на България, като спазва изискванията, проистичащи от договор от 2017 година, рамковата позиция от 2019 година и декларацията на 44-то Народно събрание. Даването на съгласие за започване на преговори за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз да не се обвързва с срокове, а с постигане на реални резултати, включително, държа да подчертая, и по отношение на правата на македонските българи. Трето, изпълнителната власт да продължи да работи за отчитане на изпълнението на договора от 2017 година в преговорния процес за членство на Република Северна Македония в Европейския съюз. Четвърто, изпълнителната власт да изготви и обезпечи в кадрово и финансово отношение план за действие с мерки за постигане на осезаем напредък в всички области на двустранните отношения с Република Северна Македония. Пето, изпълнителната власт да предложи на партньорите в Република Северна Македония създаването на съвместни работни групи по области в съответствие с договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество с цел активизиране на двустранните връзки. Шесто, изпълнителната власт да предприеме мерки за ускоряване изграждането на коридор номер 8 съвместно с Република Северна Македония и Република Албания като единен проект в неговата цялост. Автомагистрала, ЖП линия, енергийна и дигитална свързаност. И седмо, Народното събрание да предложи на законодателният орган на Република Северна Македония създаването на структуриран диалог между парламентарни комисии и групи за приятелство, който да засили доверието и да подпомага цялостният процес. Искам да благодаря на всички участници в Консултативния съвет за активната работа днес и за постигнатият консенсус. Защото в това, което ни предстои като продължаване на преговорния процес, е от изключителна важност българските държавници и политици да имат единство в своите виждания и действия. Благодаря ви за вниманието.